Lай ла лай ла лай ла ди ла ди ла ди. Рай ра да да дай да ди ра ди ра ра. Да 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 дай да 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 дай да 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 дай да да. Дай да дай дай да. Заповядайте. Здрасти! Хегел? Да, Хегел. Аз без Хегел на изпит не ходим. Надявам се, Жоре, този път добре да си се подготвил. Я, аба натюрлих, професоре. Разбира се. Прекрасно произношение. Данке шен, професоре. Бите шен. Данке. Бите. Данке. Бите. Да, благодаря на професор. Виждам, че четете Лудвиг Андреас Фойербах. Да, немски философ, материалист, починал през 1872 година. Моля. Фойербах, той поставя човека на мястото, което Хегел отрежда за абсолютната идея. Вергут. Вергут. Може би ще има място за теб пак. Дръпнете. Данке. Бите. Данке. Да продължим с максимата. В квантовата физика реалността се описва като вълнови процеси и взаимодействие, където един и същи процес има произволно и неопределени характеристики. Тези процеси стоят в основата, професоре, на... Гуд. Достатъчно. Данки. Ти да не зубреш, а? Моля? Никога! Обиждате ме. Ние, футболистите, професоре, имаме феноменална памет. 2 плюс 2. 3 плюс 3. 6. 3 по 3. 9. Данке. N ъгълна призма наричаме многостен, на който две от страните са еднакви N ъгълници, а останалите стени са N на брой успоредници. Това ми е любимо. Ти си роден за пак! Дайте, аз ще... Данке, както е казал Изократ. Да, учеността е сладкият плод на горчивото дърво. Георги, да? Аз те приемам те за студент, но си мисля дали не може да ви покажа как падам за душ сега. Не е нужно. Вярвам. Ето, давам ти дипломата за висше образование. Добре. Целувай. Да. Освен това, искам да те направя и мой асистент. Професоре, избирането на асистент става от съответния факултетен съвет въз основата на протокола от изпитната комисия. Именно! Аз съм факултетния съвет. Аз съм изборната комисия. Ти вече си мой асистент. Целувай. Данке, целувай. Данке. Са на мърчето ще изям ушите. Ако направя бека ми доцент, тогава не ми се мисли ко ще я правя. Георги, да, професор. Щом започна да си говориш сам, си мисля, че можеш и да станеш доцент. Айде, се свободен. Хайде, отивай да почиваш. Шнел. Рай да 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 да, рай да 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 да, рай да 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 да.